видео. Сега тук ще покажа тази свирка с компас и градуси мери, термометър има. И тук та ирландска свирка. Как се прави двоянка? Човекът на, в Троянът, на моста, в дъждът. В Троян се говори на ът и няма х. Защото троянчени много не обичат циганите, няма х в троянския говор и викат Олюк. Па в сръбската азбука, понеже мразат турците, няма ът и викат Удил ли си обръжеват? Това снимаш на криво, не гледаш ли ето тази страна? Или... Вали дождь, мне снимем с GoPro. И фонтани ты работают яко. Что тут има пари в автобусе? Свързваме там с предната планета и горе на беседката и други такива станции, които има някои не са за издаване. Други не са за приемане. Thank you.